23 декември, Евреи, 7 глава. Защото този Мелхиседек, Салимски цар, свещеник на Всевишния Бог, който срещна Авраам, когато се връщаше от поражението на царете и го благослови, на когото Авраам отдели и десятък от всичко, този, който по значението на името му е първо цар на правда, а после Салимски цар, т.е. цар на мир, без баща, без майка, без родословие, без да има нито начало на дни, нито край на живот, но оприличен на Божия син, остава завинаги свещеник. Помислете колко велик е този човек, на когото патриарх Авраам даде и десятък от най-добрата си плячка. Онези от левиевите потомци, които приемат свещенството, имат заповед по закона да вземат десятък от народа, т.е. от братята си, макар и тези да са произлезли от чреслата на Авраам. Той обаче, който не е произлязал от техния род, взе десятък от Авраам и благослови онзи, на когото бяха дадени обещанията. А безспорно, по-долният се благославя от по-горния. И в единият случай смъртните човеци вземат десятък, а в другия – този, за когото се свидетелства, че живее. И тъй да кажа, сам Леви, който взема десятък, дали десятък чрез Авраам, защото беше още в чреслата на баща си, когато Мелхиседек го срещна. И тъй, ако се постигаше съвършенство чрез левитското свещенство, защото под него людите получиха закона, каква нужда е имало вече да се издигне друг свещеник според Мелхиседековия чин и да не се счита според Аароновия чин? Защото ако се промени свещенството, по необходимост става промяна и на закона, понеже този, за когото се казва това, принадлежи на друго племе, от което никой не е служил на удара. Защото е известно, че нашият Господ произлезе от Юдовото племе, а относно това племе Моисей не е казал нищо за свещеници. Това, което казваме, става още по-явно, тъй като по подобие на Мелхиседек се издига друг свещеник, който се установи не по закон, изразен в преходна заповед, а по силата на безкраен живот, защото за него се свидетелства. Ти си свещеник довека, според чина Мелхиседеков, защото по този начин се унищожава по-предишната заповед поради нейната слабост и безполезност, понеже законът не е усъвършенствал нищо и се въвежда една по-добра надежда, чрез която се приближаваме до Бога. А доколкото той не е станал свещеник без заклеване, защото те ставаха свещеници без заклеване, а той са заклевани от страна на онзи, който му казва: Господ се закле и не ще се разкае, ти си свещеник довека. Дотолкова на по-добър завет Исус стана поръчител. При това поставените свещеници са били мнозина, защото смъртта им пречеше да продължават в чина си. Но той, понеже пребъдва вечно, има свещенство, което не преминава на други. Затова и може съвършено да спасява тези, които идват при Бога чрез него, понеже всякога е жив, за да ходатайства за тях. Защото такъв първосвещеник не трябваше. Свят, невинен, непорочен, отделен от грешните и възвисен над небесата, който няма нужда всеки ден, както онези първосвещеници да принася жертви, първо за своите грехове, после за греховете на людите. Защото направи това веднъж завинаги, като принесе себе си. Защото законът поставя за първосвещеници немощни човеци, а думите на клетвата, която беше след закона, поставят сина, който е усъвършенстван завинаги.